Здравейте! Днес ще направя едно пръстенче с розов кварц. Реших да направя видеото, защото обещах на една приятелка да й покажа как се прави. Много е лесно и дано тя вече да се реши сама да прави бижутата си. Значи ще са ни необходими, аз в този случай съм отрязала 4 по около 25-30 см от сребрена бижутерска тел. Ще трябва нещо, на което да се направи самото пръстенче. Аз използвам една стара спирала, след което ще използвам черешов кварц. Вижда ли се добре? Не знам. Цветът е много хубав. Така държа да кажа, че до сега не съм правила такива пръстени. Не знам какво ще излезе. Но да започнем и да видим. Значи, казахме 4, около 25-30 см, според зависи от дебелината на пръста, от ширината на самия пръстен, който ще се прави. Използвам дебелината на тела е 1 мм. Значи може да се направи с 1,5 също. Започваме, правим един път и два пъти. Навиваме. След което, не знам дали се вижда добре, дано. Много искам тя да види, че не е толкова сложно. И тук правим така едно завиване. И следващото завиване. Значи помагайте си с палеца, защото ще се размести и в момента, в който се размести, вече ще бъде трудно за работа. Така. Още веднъж. Понеже са ми 4 тълчетата, аз го навих само 2 пъти и стават 8 отдолу. Всъщност да не стане много дебело, но пък и да не е много тънко, за да може да бъде стабилно после, като се постави на пръста. От сега нататък нямам представа какво ще правя. Абсолютно никаква представа нямам. Предполагам, че по фантазия нещо. Значи взимам едно розов кварц. Черешов по-скоро. Слагам и завивам. Взимам друго. Слагам. Завивам. Пак казвам, нямам никаква представа какво ще стане. Но предполагам, че ще се получи добре. И оригинално. И в смисъл няма да се повтаря като модел. Защото, както ви е известно, всяко едно ръчно направено бижу си е уникат. И най-големите майстори не могат да направят еднакво. Аз в никакъв случай не претендирам да бъда майстор. Все още съм лаик, така да се каже, в тази област. Но пък ми доставя удоволствие. Най-вече се чувствам удовлетворена, когато виждам, че нещата ми се харесват на момичетата. Ето така, до тук, до тук. Не знам къде да покажа, ето. До тук това. След което. Значи идеята е на всяко едно телче да се постави и като съответно по ваш вкус да се подреди по едно камъче, без значение какъв тип камъчета сте избрали. Съответно може да се направи с
перлички, топченца и така нататък. Вече всичко е въпрос на избор, на вкус, според това, което ви харесва. Така се спрях на черешовия кварц, понеже на момичето, на което обещах да направя видеото, нещо като урок в случая, видеоурок. Та на нея и харесва много розов цвят. Дори каза, че е любим. Аз смятам, че повече няма нужда от камъчета. Ще стане претрупано. Значи оттам нататък какво следва? Всички тези телчета, които виждаме стърчащи, трябва да им намерим местото. Ползвам спиралата като основа, защото се работи много по-лесно. Започваме да усукваме всяко едно телче, за да не може съответно да се разплете. Ето така. Ще си помогна малко с клещичките. Пак казвам, не претендирам, че съм майстор от класа, но пък смятам, че ми се отдава. Така или иначе, нещо. Ето това е тук, това тук, това. Сега виждате, че още стърчат. Не знам въобще виждате ли. Всичко това трябва да си намери място, да се пребере по един или друг начин. Ето едното влиза тук отдолу. Значи старайте се винаги краечетата на телчетата да бъдат прибрани, защото в противен случай драска. И един съвет. Ако се случи така, че някое телче остава, в смисъл не може добре да се пребере и така, с една пила за ногти, малко по-едра, можете да загладите самото крайче. Да го поизпилите малко. Значи, аз смятам, че ето тук мога да направя нещо, да. Да, точно така ще стане. Вместо да ги прибираме тези телчета отвътре, значи всичко е в процес на работа. В смисъл, в момента, в който започнете да правите нещо, никога не може да се направи по предварително начертана схема. Поне при мен е така. Можете да имате горе-долу някаква идея, някакъв замисъл. Но вече в процес на работа, както казах, винаги се раждат идеи. Винаги става много по-красиво. Като следвате в случая инстинкта си. Така. Тук остана едничко неприбрано. Прибирам. И още едничко неприбрано. Прибрах. Да. Смятам, че се получи. Вие какво ще кажете? Да се вижда добре, защото цветовете са много светли. Ако не, трябва пак да правя. Добре, това е. Надявам се, че съм била полезна. Дано да съм била полезна. Ето, чудесно. Хайде, Мария, хващай клещи и започвай.
Успех в работата! Чао, чао!